колеги, повода за днешната пресконференция е свързана с поредното поругаване на национални символи, за което обаче някакси не беше огромно внимание. А преди да ви спомена какво конкретно ми предвид, ще започна малко по-далече. Миналата седмица народният представител от Възраждане Николай Дренчев отиде в Министерство на външните работи, за да поиска достъп до договора за покупка на американските самолети. Такъв достъп не само, че му беше отказан, въпреки че това народен представител, но освен всичко друго, той не беше допуснат и в сградата на Министерство на външните работи. 40 минути един народен представител стои на входа, не е допускан, не му се дава също така да прочете договора. Впоследствие се оказа, че станало грешка. Сега очакваме да видим дали тази грешка ще бъде поправена и дали въобще ще получим този договор, който е секретен, както знаете, и то по искане на американска страна, а ние считаме, че той не трябва да бъде секретен и трябва да се видим всъщност какви точно чертежи сме си купили. Очевидно обаче, че тази практика, външното министерство да се държи наистина като външно за нас, българите, нямащо нищо общо с нас, българите, с нашата българска държава, не е нова, а очевидно следва доста стари практики. Това може да го видим по изказвания на хора, които са участвали в изграждането на българската външна политика през последните 30 години. Вчера лицето Соломон Пасипа си позволи да се подиграе с българския национален символ, да поругае българския герб и да се изгави с българската държава. Лицето Соломон Пасипа пише буквално следното на своя профил в Twitter. Време е, цитирам, и моля да бъда извинен за това, което ще кажа, защото това са негови думи. Време е да скупим лъва на България, за да отразим адекватно позицията ни по Украина. Като Украина е написано на украински, няма български. Не за първи път това лице си позволява да държи тон, който е ругателски, обиден и антибългарски. Ще припомня израза майната му на православие, който той и до сега продължава да подкрепя и до сега не е поднесъл извинения на нас, българите, на нашата българска държава. Въпросът, който ние от Възраждане задаваме е, ако това лице паси, иска да се купи българския лъв, каквото и да означава това и каквото и да има предвид, ние ще ви кажем си малко какво ще предприемам отговор на тези действия, тези изяви по-скоро. Какво ние трябва да предприемем българите пък към този нагъл и самозабравил се чужденец? Защото Соломон Паси с това свое поведение системно показва, че той не е българин, чужденец, който третира България като една не просто чужда и странична, но и омразна държава. Това лице обаче, този нагъл и самозабравил се чужденец, беше външен министър на България. Този нагъл и самозабравил се чужденец продължава да обикаля телевизионните студия. Този нагъл и самозабравил се чужденец все е антибългарска пропаганда и антибългаризъм навсякъде. Очевидно е, че това се насъдило в неговото семейство, защото неговият син, който работи в администрацията на президента, имаше скоро подобно скандално изказване срещу православните, как беше точно, путлеристи ли беше казано? Така, ние българите сме били православни путлеристи. Каквото и да означава това според Паси младши. Големият въпрос е обаче в следното нещо. Лицето Паси може да си има неговите си антибългарски възгледи да ги отразява в лично качество. Ние сме демократична държава. Въпросът е обаче, че това лице е било външен министър. Това лице беше съветник на президента. Това лице очевидно е, че продължи своето съветничество вече по наследство, чрез младшото Паси, което в момента е в администрацията на президента. Това лице е еманацията на един тип политика, провеждана през последните 30 години, която разглежда нас, българите, като гости в собствените държави, като просто едни от многото живеещи тук. Ние това няма да го търпим. Големият въпрос е обаче, и тук искам да обърна внимание на вас, медиите. Защо? Защо се забелязва двоен стандарт? Защо нямаше бурни реакции? Защо нямаше
гневен коментар, защото това нещо не беше отразено някъде сериозно, така да му се потърси сметка, защото никой не се обади на лицето пъси, за да го питам, за да настоява за обяснение. Защото ние сме единствените, които се чувстваме засегнати. Нормално ли е някой да поругава български национални символи? Нормално ли е хора от цялата тази клика да твърдят, че ако имаш българското знаме на профила си във Фейсбук, значи си фашист, който подкрепя Путинова Русия? Не знам къде е логиката, не намирам смисъл в тези думи, но цитирам изказвания на хора от този антибългарски кръг, който е малък, но изключително красив. И сега ще ви кажа какво ще предприемем ние, като граждани, уважаващи българските закони. Като дам думата на заместник-председателя на ВЪЗРАЖДАНЕ Петър Петров. Това, което ще направим ние, е да сезираме прокуратурата, тъй като според наказателния кодекс, глава първа от особената част, раздел 4, други престъпления против републиката, е излишно посочено, че който обедни герба, химна или знамето на Република България, се наказва за престъпление от общ характер, лишаване на свобода от 2 години или глоба. Ние искаме прокуратурата да провери този случай и дали той изпълнява състава на престъпление по смисъла на наказателния кодекс. Тъй като, както беше посочено от председателя Гоков Костадинов, изречените думи касаят скопяване на лъба на България. Моето лично мнение е, че е възможно да се прави препратка към герба на Република България, в който ние всички много добре знаем, че неизменна част е лъва, фигурата на лъва. И се замислете защо не е казано, например, котката на България или лебеда на България, казано лъва на България. Дали се прави препратка към герба на Република България? Именно за това ние считаме, че тези изявления следва да бъдат проверени от компетентните органи и те да преценят дали има извършено престъпление и ако решат това, да подигнат съответните обвинения. Така, защото тези символи, химна, герба и знамето, да не бъдат поругавани. Те символизират нашата държавност и не случайно са получили една специална и адекватна защита по българския наказателен кодекс. Именно за да не могат никои лица да се упражняват, да правят нарочно или не препратки към тях с изказвания, които цитират обидни или позорящи думи и изрази. На финала, колеги, да ви кажа следното нещо. До наш голям срам, личното превозно средство на този нагъл и самозабравил се чужденец в момента е в двора на Националния военно-исторически музей, където е със статут на движима културна ценност, която е разположена редом с образци от българско въоръжение на българската армия последните 100 години. Когато запитахме директорката на Националния военно-исторически музей, която между другото на 3 март провокативно затвори този музей, както и филиалите му в страната, защото сметна, че по този начин показва подкрепа на украинската страна в конфликта с Русия. Когато запитахме какво прави това нещо там, тя каза, това е историческа ценност. Ние смятаме, че това първо не е историческа ценност. Смятаме, че мястото на това амортизирано превозно средство е в сметище. Въпросът е обаче, че очевидно политиката, която се води срещу нас, има много, много по-дълбоки корени. Защото тези хора не просто ни унижават всеки ден, но дори и техни. We'll be right back.